Аз да ощупя пръчката! Здравейте, твичери! Днес сме на голямата река, именно река Дунав, най-голямата река в България. Тук може да срещнете чудовища като муруни. Последния път най-рядката риба в България, змьорката, която е в червената книга и се вой за изчезнала, я видях тук преди 25 години. Търсим една от най-бързите и най-трудни риби за хващане, а именно разпера. Пожелайте ни успех, това са свирепи хищници без зъби. Надявам се да ви ги покажа за тези от вас, които не са ги виждали. Тази, която много малко спирингисти и много малко рибари са хващали и виждали. А тези, които не са се абонирали, може да го направите и натиснете червения бутон. И останете с нас до края, защото ви очаква нещо много интересно. Ай! Тя риболова в душата, лого Twitch Fishing имам на главата, по реката винаги с въдица в ръката, и с това давам пример на децата. Работи, работи. Първия разпер. Сполот ли си, метален ли си? Оу, то е добър брат, то е добър брат! Кай чест! Добре, поне знаеме, че са тук. Браво бе, то е хубав. Добър е, мали, мали. Дай го, дай го. Кай честно, брате, бати разпер. Хубаве, не ще е да влиза. Първата сребърна стрела е тук, взела е воблера яко в устата. Давай, давай, давай. Ей, не се дава, бе. Не. Дай ми го, дай ми го. Готов. Оуин. Его е, направо е сгалтал воблера от сека. Видяхме, че са тук. Чудо, ево. Браво. Да, да, да. Той е лъпнал воблера, нека си отпред го е сганал. Нещо го е яло тук. Добре, първата риба. Има ги, активни са, тук са. Това риба ли е, бе? Его, първия пенюк. По едно време се отпуска. Видя ли, бе? Костурския. Не, костурски съм. Същия понтон какво съм. Само неговия, то такъв не. Не, малък е. Малък е. Ах, тая малка пенюга, само как удари си, помислих, че е топа. Хубав е, какво? Пак е... Кво бе? Кво бе? Кво бе? Кво станава? Пусни котва. Стана разбивациус. Драналите? Слабо, много слабо. Направо разсипвация. Тука са рибите. Стана интересно. Сега да видим дали ще излезе трофейни. Е, сигурно е такъв като моя. Аре, връщаме го. Оп, отпула от разперската кутия. Ела тонка ти от тук, ме. Аз по-къд връзвам си. Не, не, мини от тук, да мога да меташ първи. Милиметър ми на твоето кола. О, мене един ме шибнал кратумата. Приемам с момента, мога да ема. Чакай, е там ще ми удари. И после ще го мисля как ще го вада. Дай бе, споко, аз гледам. Гледам. Тук важи... Не, стоп, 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 стоп! Видях, видях, аз за това не метам. Така ли бе? Ма влиза вода ли? И ето, ето там има мрежа, видиш ли? Аз се вижда мрежата, ето къде върви. Ми там сигурно има канал, щом са сложили мрежа, според мен. Ще го провериме, дай само да въртиме сега, докато после, като изгрее на обяд, като спре декалове, ще направим обхода. Пак това ще ме чук нас. Откачи. Тук некои штук да ни пригризе. Ама аз съм взел резервен. Тво бе? Удари ми от бенове. Майко, то беше голем бе. Откъде го взе? Е, от тук. Не, аз видя. А, не, от там. Стига бе, брат. Кай честно бе, брат. Давай кепа. Ин. Браво бе. Ин. О, добър е. Чакай, чакай, не го криви много да не се отчи. Стой. Браво бе, момче. Ева, ева, ева. Оооо, леко се е падал, брат. Леко е, леко е. На ръба, ама е гуси. Да не му давам много. Да, да, да. Гуси е, гуси е. Не го, просто не го върти много, че да не се е такова. Ох, котьо. Виждам те, виждам те. Мали, мали, мали. Ей, той.
Аре бе, първия разпер. Казах ти, не има да се отказаш. Това гусанин, брат. Разбрали са удара? Не ловел костурския цвят. Не, отворена ми е карабинката и на мен ли? Не е отворена, ама направо разкърти дансинг. Давай тук да. Днеска изключително подходящо време за разпери. Да, между другото, и аз се изкефи. Нямаш, я ти се откачи, брат. Фалшива трябва. Направо ти е изкривил куки, муки, всичко. Свежи. Ето я сбъднатата мечта на тонката. Абсолютно. Години и години. Години и години, човек. И мразане на тази хитра риба. Абсолютно. Удара е нечовешки. А? Нечовешки удар. Нечовешки удар. Нечовешки. Усети ли? 300 пулс. 300 пулс. Абсолютно. Хайде да я пускаме. Айде. Да не топ риба. Може и да измерим, ама тия риби умират бързо. Ох, готя. Добре, бе. Не мога да повярвам. Просто не мога, наистина. Това е... Браво! Сери си там и си буха и е огромен. Ей, това ще снима в 5-4. Сцелта! Кой го фана от тримата? Кой го фана от тримата? Бързо да си кажа. Браво, бе. Още един ме гони! Още един ме гони! Леле, тук съх цел котило, брат. Метай! Още един ме гонеше човек. Огромен. Браво, бе. Ебати скока напред. Още един ме гонеше. Ей, той е много добър те. Браво, бе. Ебати скока напред. Дай, фанал се. Брат, е, това е трофей. Ето е трофей. Браво, бе. Дръж го. Ето как се задържахме. Брат, какъв ме подгони като твоя. Огромен. Е, това е голема свиня. Абсолютно. Кула 60-ка. 60 см прасе, точно 2 кг за ключи и кантара. Уникално, хора. Гръмнахме 3-4 разпера, тук са и с зверски борбени и гърмът. Оцелили сме, времето е перфектно, то направо взриви водата. Обаче на другите воблери само бутат, оцелили сме един воблер и тримата сме на него, аз пробвах волкари, обаче удари ми и само го бута странично, а то го взимат в гърлото. Явно ще е това. Ще пробвам после пак нещо друго. Това беше монстър. Не. Браво, бе, тигър! Ето го! А, не, разперче! Не. Кай, честно, браво, бе, печелиш! Аз ще вика, ударли. Ето го, топ разпера за деня. Това е такова макетче разперско, браво. А ти кой гаш, ударили? Колко е влакното? Е това, удари голямата дървена риба. И аз съм хванал. От един пасаж са, брат. Къде си? Я държа. Ще я пребия с лопатата. Това е, хора, не си мислите, че живота е само риби и усмивки. Повечето е откачаме от дървета. Айде сега другата. Видей го. Давайте, метайте. Там е. Замете ми го голем. Е, па това път ти ли да го вземеш, бе? Серия. Как го драна, брат? Той при падането го трябва. Аз видях рибата. Видях рибата как се пелна и как го удари. Видя ли го? То на голем? То, да. Ама той за това може би, защото ако беше малкия, щеше да го глътне. А то само го удари, разбираш ли? Да бе, човек, аз го видях, усети го само цък. Заблиза го. Не можеш. Тук въпросът е да метнеш точното място, точното време. Виж, че мога да те вземе от въздуха и без да водиш. Оня малкия последния път, кога никой не извади риба, метна, оплете му се, воблера вървеше отгоре като лолка и го удари единствения разпер за деня. Нося риболова в душата, лого твич фишинг имам на главата, по реката винаги с въдица в ръката, и с това давам пример на децата. Удар!
Удар, навивай, навивай. И иначе е добре въжето. Ма нещо, нещо даде фира. Ей! Леко, леко. Спокойно, момчета. Със сигурност катастрофирах. Е, това е кон, който ако се заблееш, мога да те метне зад борда. Е, поне беше върху въдица. О, това е добро, бе. Това е добро. Оу. Добър. А, това щупи пръчката. Това верно е добър. Къде е кепа? Некои ще го кепчосали. Това е топи лодката, върто. Зверуга. Познава ли си, че съм на 1%? Да, поне да го има, като ми скъс. Не, не, не. Давай, Тонка, върни жест. Каква е та лига това? Ле, чай на меклоп. Вуф, той ще ни отведе при големите си другари. Изпани ръка, аз ще гледам да го напъна. Не, не, тръска. Ах, кучето как тръска се откачи. Добре ли се е закачил, брат? Да. Той ще изсядка. На двете куки. Викаш, трябва да стане чудо да се откачи. Добре, ще го моря тогава. Не, не. Да, да, добър избор, че не се бах. Не, на едната кука. На едната кука, давай. Да. Давай, давай, финтират. Давай. Буца, буца, буца. Браво, бе. Чувака се, че ме финтирал. Браво. Перфектното, перфектното вадене. И 1% от камерата. Всичко е типи-топи. Буцани, вади го на тука на метъра на килимчето на славата. Килимчето на славата. Хай, бе. Още, още. Е, това, хора, е сребърната стрела. Четвърта или пета. Това са такива, не са трофейни риби, но са доста големи и доста борбени риби. По 60 см, по 2 кг разпери. Приказка, приказка. А Тонката, първия разпер му е кило и половина, втория му е 2 кг. Мога му завидят доста хора на първите разпери. Аз съм го вил 10 години по 500 грама, докато стигна да фана голям разпер. Да ги науча тия стрели. Оха! Огромен. Огромен. Ай, съживи се, бъдец. О! Ти ми, че се динава лъвичка отзад. А то просто... Браво, бе! А, работи и с тая кука. Тонката тък му си скъса бияча. Обаче... Ууу, буцани. Ще сменям вика при мам. Ой, сменяш. Ти отработено движение. Трепер. Трепер. Това направи се и пак се заби. Пак се заби, разбира се. Хора, разбиване. Тук въобще още 2-3 разпера и ги правиме 10 буци. Мазъл. Ще ти гледам, тие там май няма нищо. Ма има нещо. Реши като божин. Това ти казвам, брато. Ти искаш да не мога смениш воблера при положение, че другите ги следват, ги побутват, а тоя го взимат in the S. Гледай къде. А? То хубаво, то как се е фанал, брат. Ей, удар. Кажи честно. Ей го на, 50 санта е то. Тук маче. Разбивацио. Чукна ли ти те? Е, там. Ма 100%. Там, ама тука не. Кай честно, как... Е, видели как пропускаме? Ние ушметахме там, Тонката се обърна, братле. Ето мрежа, обаче тука на Дунава, хора, се оказа, че мрежите са законни. Можеш законно да си ограждате с мрежи. Единственото място, което може да го правите, е на Дунава и на морето. Дърпали, дърпали. Некоя муруна 250 кг, а? Един разпер 5 кила, хора, го дебнах цяло лято, така и не можах да го хвана. Обаче му слагаха, други хора му слагаха мрежи, какво ли не, той само скача над мрежата, гони и бувка и направо води рибарите. То не беха тапи, не беха примамки, никой не можа да го вземе. Говори 5-6 кила разпер, наистина трофейно животно за Дунава, хитряк. Дънни мрежи, горни мрежи, секви, това си оцеля.
бомби. Разпери. Шарани. Шарани. Хитруци, хитруци. Направим още един тегел надолу по острова, да видим там огромните разпери, които гонеха преди малко, изкачиха, взривяваха. Се опитаме да хванем още един и след това видяхме едно каналче, в което каналче пълни дупките на острова. Там 100% минават риби, защото имаше заложена и мрежа. Ще отидем да видим какво има в мрежата и по каналчето да видим коя точно от локвите пълни и дали има нещо в нея. Но преди това ще отидем да видим сребърните торпеда, да избухаме още няколко. Няма такъв кеф. Потвърждаваш? Но няма такъв кеф. Определено. Камерата. Помниш ли ти как фана един? Като бехме закачили. Да, ще го пробвам с кеп. Виж, с лекота. Спасихме при мамката бяч. Трябва да е прецизен каст. Хоп. Готово. Браво на мене. Е, похвалехте ме, похвалете ме, Майко, тук са големите. Тук ги усещам, дишвам. Тук не фанахме ли някакъв? О, това го видях, братле! Това го видях! А тък го изключих това за 15 секунди, колко съм прост. А удара беше брутален, е така сам вин отстрани мина. Стрила! Оооо, 60, гледай го като акула. Акула, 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 акула. Браво, бе. Ела, тук има едно кепче за тебе. Оп. Атака. Точно на време. Мислиш ли, че го направихме добре? Да. Отиграно. Ей, как ще изключа точно сега това 15-те секунди, къде снимам преди, човек. Знаеш колко красиво за... Е, така само стари. Видя ли? Извинявай. Това беше удар. Това беше удар, гол. Това каст го усетих лично. Добре, че съм с каст. То пак нека е към 60-те. Да, да, да. Гледа хитро. И това го видях, значи не са спрели, бе. Тука са си. Обаче кепчето е топло. Кепчето е много добро. Да, е 60 лева, брат. Това според... Аз си го взех за от брега. Ох, нека топло. Ето я рибката. Та е 55. 55-ичка, точно. Аре, да не е 55. Близо към 60, ама не е като уния гусите. Аз слезнах. Що това е тресавище и пълни некои от геоловете. Няма нищо, брат. Тая се е сложили, според мене, като се качи Дунава още по-рязко. Сложена е, като се качи Дунава още по-рязко и тогава да влезне рибата. Виж къде се е закачили. Скидаш как е опънат. Тук освен жаби да хванат се става, не виждам какво друго. Ние после търсим на штуки, тя даже не може да влезе. Ако мине некоя, а са едри, много са едри дупките. Те принципно тия, които са легалните мрежи на тапите, имат такива печати трябва да има. Да се изтрил. Е, колега, как е? Има ли? Нося риболова в душата. Лого твич, фишинг имам на главата. По реката винаги с въдица в ръката. Ей, ей, ние къде си? Виж, какво си имам тераска? Джиджи, биджи. Тука сме. Цъкай, картите са при тебе. Това е, хора, настаняваме се в хотела и продължаваме с риболова. Разпукахме разперите, невероятен риболов, обаче капитана ни отиде да спи, защото е нощна и утре сутринта продължаваме. Вместо да се връщаме пак да търсиме разпери, отиваме с лодка този път на острова. Да готвим щраусово яйце и да ловиме щуки. Пичове, преди да отидеме на острова на прасетата, отиваме да ядем едни, как му удари тази миризливка. Едни страшни трътки, направо щеше да ме събори. Отиваме и ядеме трътки на скара и пържени трътки, и ще хапнем и разпер. Сега ще ви покажем колко кости има разпера. Ние пуснахме 10 кила разпер, даже и повече разпери пуснахме. Тук го продават по 4 лева килото. В ресторанта мисля, че е 4-5 лева порцията, сега ще си хапнем разперско. Работи. Смета, малка ни, няма ни повере ядене. Тонката миналата година преживя липсата на разпер, но тази каза, че няма да преживее тия трътки. Липсата на тия. Че си ги сънували ги? Да. Цяла година? Цяла година. Цяла година. Даже си поръчвах, правих си трътки вкъщи и не бяха същи. Е това, две в едно. Убихме разперите и убихме и трътките. Сега сме си поръчали още едни и след това отиваме на острова, така че не пропускайте.
а останете с нас и в обедната почивка. Хова ми ще я взрива. Ето го и Дон Распер как изглежда. Сега ще ви го разчупя. Печено състояние. Печено състояние, видяхте го жив. Сега ще ви го разчупя. Да видите колко кости има и защо хората не го обичат. Да, обичам, не го обичам. Обичам. Вече го обичам. Кост, кост до коста. Но въпреки това е чиста риба и се храни само с оклет. Охо, ето кой ще направи теста на Распер. Аз ще се опариш. Даже и котката не го бара. Смяхте. Не бе, горещи. Иначе се е наежил.